Антон Хюкемян сега ще ни срещне с 25-годишния Борис, който, за съжаление, е прикован към леглото след тежка катастрофа, с шанс за излекуване. Здравей, Тони! Здравей, Ани! Добро утро и на всички зрители на BTV от столичния квартал Свобода. Тази сутрин с една история за силния дух на това 25-годишно момче на име Борис Христов и за неговата свобода. Той е свободен всеки ден, но само в мислите си. И напоследък е свободен и в мечтите си, защото има шанс той да проходи отново. Заради силната си воля Борис успял да раздвижи ръцете си, но за това как е успял да го постигне и дали ще успее да проходи, ще разкаже той. Добро утро казвам на него. Добро утро, Борис. Добро утро. Боби ще ти казвам. Всички така ти казват, нали? Боби. И на неговата майка Таня. След малко ще говорим и с нея. Пред теб е твоя свят всъщност, защото тази специална стойка с въпросния лаптоп те свързва със света и това, което се случва навън. Да, това ми е най-добрият приятел в момента. Знам, че не е хубаво човек да се връща назад, но те връщам 2010 година, август месец. Какво се случи? Нямам никакъв спомен. Карал си мотор обаче. Карал съм мотор, да. Катастрофа с мотор става въпрос. Изпаднал съм в кома, 8 дена съм бил в кома. След това 2 седмици са ме поддържали в изкуствена кома. Помниш ли нещо в момента на събуждането ни? Повечето хора казват, че виждат ни тунели. Какво е да се събудиш от кома? Да, няма никакви такива тунели, светлини, някакви Просто като сън, едно черно петно. Шок ли беше събуждането? Шок, да. Събуждам се в болницата, реанимация на военна болница. Тук е момента да благодаря на целия екип на Карил за това, че ми спасиха живота. Събуждам се в реанимация и се чуда. Аз даже не знам, че съм в болница. Чуда се какво става с мене. Не мога да се движа, не мога нищо да направя, не мога да говоря, понеже цели съм в системи и маркучи. И след като пуснаха майка ми, я попитах с очи какво става и тя каза: болничък си, майко, в болница си. Не искаше да ми казва, за да не се притесня нещо за мене си, че съм катастрофирал. Болничък си, майко. Увреждане на пети и седми шиен прешлен? Точно, пети и седми шиен прешлен. Притискане ли има? Какво има? Не е прекъснат мозъка, а 2 от прешлените са излезли от строя си. Какво ти казаха лекарите, че няма да можеш да се движиш ли? Казаха, първите прогнози бяха, че от врата надолу няма да мога да движа абсолютно нищо. А както виждате, ръцете движа много хубаво, само пръстите останаха още малко се раздвижат. И това е благодарение на твоята воля, нали така? Много воля, силна, много добра рехабилитация и много труд, много упоритост. Само че сега какво искаш да ти се случи от тук нататък? Мечтата на мене в този момент ми е да прохода, да почна да си мърдам краката ми, да имам хубава инервация, да мога да мърдам, да хода. Има шанс за лечение в Русия. Давам думата на твоята майка Таня, която всеки ден се грижи за теб и всъщност не ходи на работа от 2010-та, така ли да разбираме? Да. С колко пари живеете? И с пенсията на Боби, която е 460 лева. Само с тези пари? И благодарение на наши роднини, които поемат изцяло рехабилитацията на Боби. С неговата пенсия трябва да плащаме сметките, както всички хора. И храната. Медикаменти, консумативи покрай него. Преди да започне прякото ни включване, ни разказа една история какво е показал лекарят и какво... Да, когато Боби се събуди, излезе от кома, завеждаш отделението неврохирургия, ме извика, взе един молив от бюрото си, пречупи го на 2 и каза: това е вашият син. От тук нататък вие ще отглеждате едно съксийно цвете. Синът ви няма да може да мърда нищо от главата надолу. На другия ден обаче, чакайки доцент Младенов от Карил да излезе да даде сведения за състоянието на Боби, той излезе с много пламък и радост в очите и каза: детето мърда ръцете. Мърдането на ръцете в какво се състоеше? Той само леко помръдваше раменете си. Но оттам нататък, след като ни изписаха общо... Там се оказва, че той няма да е пречупен молив, така ли? Да, какво може да се случи в Русия и колко пари са необходими на Боби? Значи, след 4 месеца, които престоя Боби в Карил,
Като се прибрахме вкъщи, изпратихме всичките му документи и изследвания в клиника в Москва, откъдето ни отговориха, извинявам се, откъдето ни отговориха, че почти на 100% дават гаранция за неговото възстановяване, за неговото прохождане. За първия етап, който е от 21 дни, са необходими 21 000 евро. След като отидем първия път, ако успеем да съберем парите, ще ни кажат още колко пъти и каква сума ще ни бъде необходима. Боби, от колко време събирате пари? От колко сте събрали до сега? Май месец миналата година, до сега сме събрали малко над 3000 лева, при положение, че 1000 лева са дарени от моя приятелка в чужбина и от един магазин в центъра. Всичко друго от СМС-и много малко. Няма популяризация, защото популяризирам само във Фейсбук с моите приятели и познати, но това не е сериозно, просто не мога да събера така парите. Независимо, че аз съм виждал във Фейсбук кампанията, която е за теб, хората лайкват, така да се каже, но не стават съпричастни. Каква е мечтата ти? Мечтата ми е да прохода, да се видя прав, здрав. Колко често излизаш навън? Сега зимата, през 2-3 месеца, лятото така, ако имам възможност да ми помага някой, понеже живея само с майка ми, тя няма как да ме дига и да ме слага в количката. Останаха ли приятели след инцидента? Не, сега видях, разсяха се нещата, сега видях кои са истинските хора до мен. Колко останаха? 2-3 приятели просто останаха. Но пък са истински, нали така? Точно така, да. Виждам снимката, която ти е сложена и на монитора на лаптопа. Да. Това е няколко, всъщност? Това е един месец преди катастрофата. Тренирал си? Да, непрекъснато ходех на фитнес. Учил си заточно, доколкото знам, работил си? Работех. Когато виждаш какво е усещането ти, какви се чувствате? И мъчно ми е малко, като се виждам какъв човек бях, но това е положението, просто не мога да върна. Ти обаче не хленчеш и в разговора ни преди включването, аз останах с такова впечатление. В крайна сметка, плачеш ли обаче и кога? И плача, да. Плача понякога. Като остана сам така, като се замисля, като се сета. Става ми мъчно понякога. То е нормално, колкото съм железен и да искам да не се пречупвам. Не става това, човешка психика просто. Какъв трябва да си железен? Още един епитет използва едно сравнение преди малко. Трябва да си куче. Трябва да си куче в този живот, да. Особено в тази държава, която с нищо не ти помага. Бораница, икони виждам на стената и на етажерките. Вярвам много, моля се постоянно на Господ. Съм сигурен, че има нещо, което ме е запазило жив и което ми помага да се възстановя. Много кампании има, хората вече може би се чуят на какво да помогнат. Все пак кажи номера, на който могат да изпратят СМС и какво би им казал всъщност? С кое би ги спечелил? Номера на ДМС е 17777 с текст ДМС Боби на латиница към всички мобилни оператори и бих казал на хората да ми върнат щастието и усмивката на лицето, ако могат да ми помогнат по някакъв начин. Онзи ден си слизал надолу. Всъщност, покажи ми какви упражнения правиш с... Имаш специална гиришка, тя не е тук при нас сега. Не, имам една щанга, с която дигам примерно се носам на лежанка. Правя френското за трицепс, за бицепс правя малко и така, и пасивни упражнения с краката, понеже активно не мога да ги движа тях. И не се предаваш. Да покажем ли татуировките или не? Както искате ви. Не знам, както ти прецениш. Лично е. И ще ни кажеш, тъй като приключваме с това, защо си преценил, че този човек трябва да е на твоето тяло изрисуван. Направих си майка ми, понеже това е жената, която си посвети живота на мене. Отгледала ме сама, цял живот ме гледала сама. И просто сметнах, че това е човек и нещо, което заслужава моето тяло да го увековечи завинаги. Добре, благодаря ти. Благодаря на Боби, благодаря на неговата майка Таня. Боби се надява, че ще отиде в Русия и че ще успее да проходи, дано да се случи. Тази сутрин е история от столичния квартал Свобода за свободата на Боби.
Благодаря ти, Тони. Вие видяхте как може да помогнете на Боби. В момента на екрана се вижда начин, по който може да изпратите СМС. На сайта също може да получите още информация. Тони, благодаря.